Миньор Перник стартира с победа в шампионата, след като стадиона в Симитли перничани победиха Пирин с 0-1. Жълточерните можеха и да стигнат до по-голям резултат, но направиха доста пропуски пред Макенджиев. Благоевградчани пък от своя страна бяха в най-жалкия си вид от доста години и единственият, който беше на ниво с зелено-бялата фланелка, бе Даниел Пеев, но една птичка матча не обръща. В 44-та минута Янкович бе оставен да се разхожда сам в наказателното поле на Благоевградчани и откри резултата. Пернишката агитка пък изпадна в екстаз и потроши оградата на сектора за гости, а пък зулумите на перничани не свършиха до тук и след края на матча те си спретнаха последователно два боя. Първо с агитката на Пирин за изпроводяк и с Благоевградската полиция. Направо долу карай в складо. Скачаме в колата бързо. Изпуснахме много положения, но се радвам, че успяхме да ги постигнем с много футболни средства и се надявам в следващия матч да имаме по-добър шанс. Очаквахте ли толкова слаб Пирин тук? Не очаквах. Очаквах по-голямо съпротива, надявах се да победим, но наистина разочароваме това, което видях в отбора на Пирин. Има много нови играчи в нашия състав. Вижда, че има много нови играчи. Все още няма необходимото сработване